Коста, аз съм Дралов или още Вълка. По-добре Вълка. И днес ще ви покажа разни неща за Майнкрафт. Първо, мисля да ви покажа как най-бавно се ходи в Майнкрафт. Ама то супер бавно се ходи. Значи, първо ще ни трябва пясък на... Чакай, лед. Пясък на душите. Къде е? И един меч. Пажина. Къде е пажината? Пажина. И започваме. Нали? Така, чакай. Лед. Колко? Това ще го измина за минута. Нали? Опа. Ето, вървим бавно. А сега с пажина вървим още по-бавно. Обаче не сме свършили. Оп. Сега трябва да клекнем. Чакай да пие. Чакай, трябва да клекнем. Аре де. Най-накрая. Чакай, контроли. Дъра, добре. С Р. Ето. Ето. Клякаме, нали? Чакай, ето. Клякаме. И меча ето така. И гледайте колко бавно вървим. Смятайте. Едва вървим. Значи сега вървим, представете си. Ето. Ама няма повече. Второто, което ще ви покажа е как се прави портал към ада. Адски портал, адски портал, портал да форм. Аз вече почнах за глупостите. Опа, не инструменти за палка. Така, значи. 1, 2, 3, 4 насам. 1, 2, 3, 4. А не 3. Пак 4. Опа. Това най-вече за новобранци. Ето, това е обсидиан. И тук пак 3. Това ви е портала. Обаче, както виждате, аз не се телепортирам, но трябва да използвате запалка и да го запалите. После то трябва да стане лилаво. И влизате вътре, ама аз сега няма да влизам. Така че, нали, видяхте как става. Направете си го. И сега ще строим къща. Чакай това да го... това ако го подпали... Не става, няма пажина. Добре, махаме. Вода. Блок. Аре бе. Добре, сега ще строим къща. Чакай. Значи първият материал, стандартна къща ще строим. Камък ще ми трябва. Чакай. Не с люспеница, бе. Кола ти люспеница, какво чудо, кои ти петля. Такова ще ми трябва. Ще ми трябва това. Ще ми трябва... чакай.
Опа, ето го. Ще ми трябва, къде беше? Саксийка. Добре, това ще ми трябва като за начало. Пак казвам, като за начало. Така. Стадо крави. И сега почвам. Ще ви пусна една песен, докато аз строя. Чакай. Да се оглеждам аз. И свърши песента. Значи това беше Barabi Bulls Band, който иска да си я слуша. И това исках да ви кажа. След малко ще пусна пак, ама съм малко заед сега. Ето, това основата ще бъде.
Странното е, че аз по принцип не строя много симетрични къщи, а тази се отказа точно симетрична. Или да. Ама много добре. Много добре. Никога преди не ми всъщност ми се случва, но много рядко. Ми се случва така, че да съответства по чертежите на плана. Добре. Направихме основата. Тъмън започна лятото. И така че често ще правя клипчета. Може да ме гледате доста, защото тъмън започва лятото. Но когато започна учебната година, ще имам поне 100 клипчета. Зависи. И тогава по-трудно ще правя клипчета, но това не съм казал, че няма да правя. Ще гледам, когато мога да правя клипчета. Пишете коментари, моля ви. За сега само един човек ми е писал коментар. И той има клипчета. Вяра Манева пишете. И цъкайте първото. Ще ви излизат негови клипчета. И ние с Александър Манев, така. Ако сте гледали негови клипчета, мълча, защото си строя къщата и не знам, що мълча всъщност. Но след малко вече ще ви обяснявам повече. Тук съм го направила. Ето е къщата.
Сега само саксийки ще сложа без цветя. Аз ги използвам тези за лампи, защото за друго не ми трябват. Чакай да сложим поне врата. То пък не е било. Идеално. Майко, 21 минути. След малко трябва да приключвам. Само да сложа цветя и чао. И какво да ви кажа? Аз не говоря по-много в клиповете. И сега ще приключвам с клипа. Надявам се да ви е харесало. И лайквайте. И се абонирайте. Опа. Кофти. Аре бе. То не може да стане. Стана равно, бе. Най-накрая. Що имам две рози? Тук ще сложим. И това ще е. Това е къщата. И това ще ми е свят по-късно, обаче за сега е само къща. Чао! Това беше от мен. Много кофти са.